Аптека Панацея Варна. Посетете най-новата централна и модерна аптека в сърцето на морския град, на площад Независимост срещу Варненска опера. Ще ви посрещнат високо квалифицирани и енергични професионалисти, фармацевти и козметични консултанти. На голяма търговска площ клиентите ще се изненадат от огромното разнообразие от медицинска козметика с висок клас от всички марки, хранителни добавки, билкови продукти, хомеопатия, медицински апарати и изделия. Разбира се, и всичко друго, което търсите в една аптека. Панацея Варна – единствената аптека в този район, която работи с рецепти по здравна каса. За минути може да си проверите кръвното налягане, пулса, ръста, индекса на телесното си тегло и съдържанието на мазнини чрез модерни апарати. Купете чрез търговския ни сайт. Открийте ни в социалните мрежи и на телефон 0888 100 564. Панацея Варна – централна аптека с модерно обслужване и безупречен професионализъм.